От 2 седмици в България се движи индиец, който е тръгнал на околосветска обиколка с велосипед. Какво може да провокира човек да обиколи планетата на колело? Отговор потърси Кристина Баксанова. Да обиколи света на колело. За много жители на Земята това звучи невъзможно, но не и за зоолога и художник Сомен Дебнат. Преди 5 години Сомен започва своето околосветско пътешествие с велосипед от Басанди, близо до Западен Бенгал, Индия. Аз тръгнах от моето родно място. За последните 5 години пропътувах 39 държави. Изминал съм с колелото около 69 000 км. Искам да посетя 191 държави до 2020 година. Пътешествието на Сомен има своята цел. Така младежът избира да привлече вниманието на повече млади хора към предпазване от заразяване с вируса на СПИН. По време на пътуванията си изнася лекции сред ученици и студенти. Разказва им и за своята родина Индия, но и изучава нравите и културата на всяка нова държава. България е 39-та страна в пътешествието на Сомен и първата му в Европа. Така да се каже, това е първият път, когато кракът ми стъпва в Европа. Пристига в Бургас скоро под Грузия, а оттам с колелото си се придвижва до София. Само за няколко часа след обиколката си Софийските улици е ограбен. Освен парите, нападателите му задигат и фотоапарата с 10 000 снимки. Сигурен съм, че ще бъда в други 30 държави и ще направя много повече от 10 000 снимки. Това е просто един инцидент за мен. Наистина загубих всичко. Но намерих много приятели в София и в този смисъл сега съм много по-богат. В София Сомен получава като подарък нов велосипед. Казва, че да бъде щастлив е просто. Отделяйте по 10 минути на ден за вас самите. Правете йога и съм убеден, че ще бъдете щастливи. Убеден е, че вече е направил и най-важното откритие в своето пътешествие. Открих, че по света има много добри хора. За BTV новините Кристина Баксанова.